като знаете думата дж, ланга, лунга, ланга, от. Хайде, ето, ще добавя. Да. Ало. Да. Значи джаз и компот. Значи пускаш си джазче и си лочиш компотче. Да, може, но изобщо не е това. Ало, следващия. Ами тогава значи е Джон Кихот. Добре. Не са ли тогава Джони и Момчил? Като се е така. Ами си може и те да сама виж да кажете. Да, ще кажа. Да се обади следващия. Хайде следващия, хайде. Ало, може ли Росен? Ти луд ли си, бе? Сто пъти казвам, няма никакъв Росен тук. Това е си игра. Търсим дума, започва на джаз, завършва на спот. Ало. Да. Ало, обажда се Росен. Някой да ме е търсил? Ай, ще